Здравейте! Днеска ще видите един скетч от Любо и Кристиян. Аз съм камерата Радо. 3, 2, 1, старт! Здравейте, аз съм Любо. А Кристияната пак майка добре, здрасти. Този стопаняк, не знам какво прави тук и ти да се махаш. Не се махай! Добре, здрасти. Да. Майка ти объбе махай са. Здрасти, казвам се Кристиян, на 10 години са. Много Кристиян, не, вижте го. Здрасти, Кристиянко. И да това да му е бък майката. Върни ми парите, бе! Дай ми парите! Дай ми парите! Так, майка ти. Ейте. Хи, дадоха ми стотинки даже, вижте, камерата е известна. Да, много, много. Майка ти! Махай за моето видеоклипче! Ей, чао! Здрасти, аз Кристиян отново. И съм на 10 години, съм по-умен от този тъпчо. Здрасти, аз съм Люба, това едно ти се прави как такова, просветила. Страшно! Да, и сега ще уча геометрия. Не. Добре, да. Взем го тук в Бог. А ти си това! Не, ще е по-полека. Ей, как искай да се шумна това по главата, майка ти, бе! Майка ти! Майка ти! Ще е по-полека с парфюмиче. Добре. Има да го специално парфюм. И то приличаш маймуна. Ти си козел, шо майка, бе. Ничко е. Аз съм Джеки Джак. Ще препъна. Айде, чао! Чакай още малко. И това беше последното на напред. Ай, чао!